В Ростовска област изтребител, бомбардировач Су-34 и два изтребителя Су-27 и Су-30 извършиха кацане на автомагистрала. Кацането се е извършило в рамките на учения, съобщи руския първи канал. Единият от автопилотите разказва: днес за първи път извършихме кацане на Су-34 на участък от автомагистрала. Особеното в това е, че самолетът има голяма маса за кацане в сравнение с другите самолети, които досега кацаха на писта с ширина от 16 метра. Руските пилоти отбелязаха, че маневрите е била усложнена от силен страничен вятър. Критичните метеорологични условия не позволявали да се извърши такова кацане, но пилотите са се справили с тази ситуация. По-рано вице-премиерът на Русия Дмитрий Рогозин заяви, че военно-промишленият комплекс на Русия през 2017 година е произвел 139 бойни самолета.